Изкарвах най-интересното. Чакай, сега ще дойде най-интересното. Не. Опа, емо ще украсява се. Не е влязъл огъня за режете. Ще влезе? Колко му трябва? Има една опаната тя дето ще да се обеси един път на нея. Оптъмто и сега му убива някакви гирлянди около. Трябваше да сложиш лампички, ама. Чакай да ги видим, бе. Взимам месото, ще го дам на кучето. Подаръци ще има. Ти мене Всички от пърце. Ти да бъдеш моя. Ти не еди дотко. Не? Бе готов. Лара, виж кой ще дам. Гега смета да ги обърна сега, Гега сега. Дай да почваме. До вечера какво ще идеш? Само месо. Трябва малка смет да има до вечера. И торта ще едем като трябва. Стой сега, тебе, как се прави. Масичка ли се правиш? Един пенни. Много целувки! И от мене, и от мене. Ей, може да не ги предаде, ей. Документираме сега, ще ги пуснем после на клипче. Тя ще не има чукасти малко. Ня. Те са федерални. Какво ще кажеш? Бият, а? Не винички, не. Не виж, не. За огъня. Не бе, това е на едното момиче, дето е с нас. Замедилствена вече. Ева тук. И друга дама има. Това тук. Какъв? Числа? 24 часа. От това не. Дума, да, дума, най-добре. Лео, Ако има на герб, може да вземи на герб. Ева тук. Тъй го ще даде пък това. Само го викаш. Само го викаш. Не, не долу. Не, не си. Скрий се там. Що, само не спадате? Колоната малка, а? Ти опуши селото, бе. Само снима, бе, човек. Аз не те снимам, апарата снима. Апарата снима, не съм. Да? Не искаш да се гледаш на клипче? Каза да ме снимаш с сестра. Сестра тя снима. С нея говоря. Ето снимам те документирано, човека прати целувки за страти, ти пак не предаваш. Всичко е документирано, бе. Какво? Кола да не са? Живо, завили се вече? Емо, залито му трябва на човек сега. Още ли говорите? Още те снимам. Още те снимам. Да, знаеш. Лео, замир се на хубаво. Знаеш какво ближи се облича? Ето вилите. А ще аз дам по-големи щипки, искаш ли? Да, бе. Лео, следват се ти ли си, Лео?
Давай. Има, да. Цецо, викай! Сестра ми не те чувала. No, чего ти да е там?